Чуйте това послание, защото то се казва: ето ме тук пред теб, не като Египет, а като Израел. И нека влезем заедно в Божието Слово, за да ви предам Божията мисъл, която е вложена точно преди минути в сърцето ми. Искам да отвориме на Езекил 30 глава. Това тук е от лампата. Надявам се да не ви смущава. В Езекил 30 глава, ако погледнете, като цяло главата е с наименование Близката гибел на Египет. И тук Бог говори за това, че като цяло ще дойде краят на Египет. Той ще ги накаже за всичко това, което са. Той е против египетския цар. Може да видим в 22 стих как се казва: затова така казва Господ Йехова: ето аз съм против египетския цар фараона и ще струша двете му мишци, и здравата, и онази, която вече беше струшена, и ще направя мечът да падне от ръката му. Това е, което аз сега прочитам, и веднага след това Духът на Бога ме води към Езекил 37 глава. И тук започваме да четем от 8 стих. А като погледнах, видях, че жили и плът израснаха по тях и кожа ги покри отгоре. Дух обаче нямаше в тях. Тогава ми каза: пророкувай за духа, пророкувай, сине човешки, и кажи на духа: така казва Господ Йехова, ела дух от четирите ветрища и духни върху тези убити, за да оживеят. И така пророкувах, както ми заповяда, и духът влезе в тях, и те оживяха и се изправиха на краката си, една твърде голяма войска. Тогава ми каза: сине човешки, тези кости са целият Израилев дом. Ето те казват: костите ни изсъхнаха и надеждата ни се изгуби. Ние сме загинали. Затова пророкувай и им кажи: така казва Господ Йехова, ето народа мой, аз ще отворя гробовете ви и като ви изведа от тях, ще ви заведа в Израилевата земя. И ще познаете, народа мой, че аз съм Господ, когато отворя гробовете ви и ви изведа от тях. След като вложа духа си у вас, ще оживеете и ще ви отведа във вашата земя и ще познаете, че аз съм Господ. Аз изговорих това и го извърших, казва Господ. Хей, брати и сестри, хайде да си поговорим заедно за това днес, идвайки пред Бог. Говориме от името на кого пред Бог? В Библията имаме символ Египет. И вие знаете, че израелтяните бяха там, в робство. И Бог ги изведе оттам. И днес в духовно съотношение това означава, че всеки, който приема Бог и започва да живее така, както Бог го учи, да бъде свят, защото Бог казва в Левит 11: аз съм свят, бъдете и вие, прочее, святи, както съм аз. Днес в духовно съотношение всеки, който се учи да живее в святост, старайки се пред Бог с любовта в сърцето си, той излиза от Египет и бива отведен в Господната земя. Там, където е мир, там, където Духът на Бога е промислил да имаш необходимото и не просто необходимото, но в изобилие. Това е една среда, в която ние заживяваме. Една среда, в която ние заживяваме и копнеем да дойде момента, в който, когато отминем от този свят, да се срещнем с нашия Бог и да заживееме заедно. В чия земя? В небесният Йерусалим. Но, брати и сестри, в моята Библия, надявам се и във вашата, в Откровението на Йоанна се казва, че небесният Йерусалим се състои от 12-те Израилеви племена. Никъде не се споменава, че той се състои от Египет, от Вавилон, от езичници, от други религии, от деноминации. Там не пише, там са деноминацията на петдесятните, на евангелистите, на адвентистите. Не, брати и сестри. Там пише, че
че ние, казвам, можем да влеземе в небесното царство и да бъдем небесен Йерусалим, ако сме от тези 12 Израилеви племена. Някой ще каже, кажи ми къде ми пише точно това. Тоест, кажи ми къде пише точно, че трябва да съм Израил, за да влеза в небесното царство. Вижте, ние знаеме, че освен изкупените 144 хиляди, по 12 хиляди от всяко племе от 12-те, освен те, идват и други от всеки род и от всяка нация. И слава на Бога за тази Негова милост. И те идват от голямата скръб и влизат. Йоан ги вижда в своето откровение, което Бог му показва. Но забележете, че когато четеме за небесен Йерусалим, там пише, че са имената на 12-те Израилеви племена. И спираме до тук, няма продължение. Има две разграничения, които може би до сега не сме се учили да познаваме. Днес заставаме пред Бог като Египет или като Израел. Защото Египет означава света. Египет означава бунта. Египет означава мърсотията, идолопоклонството, перверзията. Всяка нечиста мисъл и злоба в сърцето. Поковарата, която поемаш в твоят храм, където се предполага, че трябва да живее Святия Дух. А Израел е онзи, който търси лицето на Бога и го е видял. Някой ще каже, никой не е видял лицето на Бога. Брати и сестри, в духовно съотношение това значи, когато ние търсим Бог не просто като Египет, а като онези, които търсят лицето Му и се освещават. Защото всеки път, когато заставаме пред Него на молитва и се сближаваме с Неговото Слово, ние търсим лицето Му. Грешни са мотивите да правим това, за да търсиме ръката Му, т.е. джоба Му. Израел е онзи, който търси лицето на Бога. Израел е принц, свят народ, отделен. И тук Божието Слово говори в Езекил 30, че Египет го очаква зло. А Езекил 37, че Израел го очаква добро. Че Бог ще ни възкреси, че Той ще вложи духа си в нас. Че Той ще ни подари земята, новият Йерусалим, небесният. Че макар да казваме изморени сме, изтощени сме, костите ни са сухи, Той казва, аз ще ви възстановя. Но към кой се обръща да го каже? Той го казва към израелтяните. Към 12-те Израилеви племена. И ако днес ти не си кръвен Израел, защото не вярваш, че може би си, то чрез твоята вяра в Йешуа, Исус Христос, повярвай, че ставаш духовен Израел. Това е новият човек. Новият човек в Христос, както е писано в Словото. Новият човек в Месията си рече. Ако идваме пред Бог и го търсим с лицето и сърцето на Египет, Той ще излее към нас гнева си, защото ние сме във вражда, когато се представяме като Египет. Във вражда сме с Бога и нямаме мир с Него. Когато се представяме пред Него като Египет. Египет лъже, Египет краде, Египет любодейства, Египет не пази Божиите заповеди. Египет идолопоклонства. Египет е светски човек. И много от братята и сестрите казват, че те са повярвали в Месията. Но аз мога да видя в тях Египет. Египет е в тях. И нито те са излезнали от Египет, нито Египет е излезнал от сърцето им. И това е опасно. И нищо добро не очаква хора, които желаят да останат Египет. Но днес призива на Бог към вас е да бъдете Израел. Ако някой ви е насаждал някаква омраза към думичката, към името, към народа Израел до този момент,
Сега, днес е времето, в което вие да осъзнаете, че Бог гледа върху вас като Израел, защото сте скъпоценни в очите му. Израел, онзи, който видя Бога, онзи, който търси лицето му. Яков, знаете, който беше сина на Исаак, а Исаак сина на Авраам. Яков беше преименуван от Яков на Израел, от самият Бог. А след това Яков имаше 12 сина и те се нарекоха 12 Израилеви племена. Това е мисията на служението ни. Да събереме, било то кръвни, било то духовни израелтяни, остатъка. Да се върнат към корените си, към Божите заповеди, към мисълта на Бог за този народ, защото Бог избра Израел да бъде светлина на народите. Но какво направи той? Смеси се с народите вместо да им бъде светлина. Бог искаше чрез този народ Израел да помогне на езичниците да прогледнат и да опознаят характера на Бог. Как да прогледнат и как да опознаят характера на Бог, като даде на израелтяните определени заповеди, желания и принципи, за да може да изяви характера си чрез тези заповеди. Той каза: аз обичам това, а това не. Израелтяните трябваше да бъдат светлина на народите около тях, за да може и другите народи да повярват в същия този единствен Бог, Яхве. Да се спасят, да опознаят принципите му и да започват да пазят неговите заповеди, защото още на времето Бог каза на Мойсей: ако някой чужденец, езичник се засели между вас, приемете го, при условие, че го научите той да пази моят закон и моите заповеди. Ако той пази моят закон и моите заповеди, чужденеца не се различава от нищо с Израел. И тук е момента да кажа, че хората мислят, че Божия закон е даден само за Израел, тези 10 заповеди. Празниците на Бог, не просто на хората, но Господните празници. Брати и сестри, те са дадени на израелтяните. Защо? За да може тези израелтяни със светлината от тези принципи Божии да ги показват и на другите хора, езичници. И тези езичници, забележете как стават израелтяни, как стават Господен народ и как с нищо не се различават от самия Божи народ, който е избран и отделен. Като не просто казват: да, твоят Бог Яхве и мой Бог, но когато започнат да живеят с принципите, които Бог е дал на Израел. И днес МКВ Хармония, аз и моят съпруг не ви говориме за това да давате курбан, да давате жертва. Не ви проповядваме нещо подобно, което е от церемониалният закон, с жертвоприношения, с наредби за очиствания и умивания. Това беше службата на свещениците от Леви. Но ние имаме първосвещеник Йешуа Хамашиях, лъвът от Юда, който смяна прави на свещеничеството и с кръвта си прави нов завет. Но новия завет не е промяна на 10 Божи заповеди, брати и сестри, нито отмяна на Господните празници. Напротив, те само потвърждават това, което Йешуа направи, защото те са образ на живота му, как умира, как възкръсва, как ще се върне, как ще бъде съда, как ще бъде сватбата на агнето и невястата. С кръвта си той не отмахва Божиите празници и 10 Божи заповеди и инструкциите на Бог за добър живот. Той не прави това, напротив, той ги потвърждава и дава мир между Отец и между хората, като дава кръвта си. И забележете, че когато той дава кръвта си, той казва: това е новият завет на моята кръв, която се пролива за мнозина. И аз не съм дошъл до никой друг, освен до изгубените овце на Израел. И ако днес ти не си от тези овце на Израел, ти имаш проблем. Защото Еремия 31:31 казва: ще направя нов завет с Юдовия и с Израилевия дом. Никъде не се споменава с Египет, с Вавилон или с езичници. Йешуа казва: освен до изгубените овце до Израел, до никой друг не съм дошъл. Ако ти не си от тях, имаш проблем. Ако ти не си от Израилевия дом, нямаш нов завет според Еремия 31:31. Ако ти не си от тези 12 Израилеви племена, било кръвно, било духовно, чрез вяра в Йешуа и вършене на неговите заповеди, ти не влизаш в небесния Йерусалим, защото там са 12-те Израилеви племена. Да, нация, отделни народи.
ще бъдат част от всичко това, но не и самият небесен Иерусалим. Ще оставя във видеото си, докато говоря това нещо, стиховете, къде точно го пише, за да ви бъде потвърдено, защото в момента говоря така, както отвътре духът ми дава и не съм отворила конкретно да ви споделям стиховете, да ви ги кажа. Но тук ще бъде отделно, отдолу написано, къде се намират тези стихове, за да ви бъде потвърдено. И за да осъзнаете, че вие трябва да бъдете Израел. Макар и езичници, без значение роми, турци, испанци, американци. Първата възможност е вие да сте от тези разпръснати племена, от тези 10 разпръснати племена, които се разделят на 2 царства и се разпръсват по времето на сина на Соломон, Ровоам. Проследете библейската история, за да разберете за какво ви говоря. А втората възможност е вие да сте духовен Израел чрез вярата ви в Йешуа. Но той е дошъл до изгубените овце на Израел. И днес е момента да се попитаме: аз с какво лице идвам пред Бога? Израел ли съм? Египет ли съм? Вавилон ли съм? Езичник ли съм? Божието Слово казва да не живееме като езичниците. Нека спрем да се наричаме езичници. Приемайки Йешуа, вярата в Него, Неговите корени, потеклото Му, ние не сме вече езичници, но свят Божий народ, наречен Израел. Израел празнува Божите празници, а не празниците на Константин, на папата, на римляните, на гърците или като цяло на света. Израел пази 10 Божи заповеди и вече се покланя с дух и истина, като иска прошка от своят отец в името на жертвата Йешуа, а не като отива да дава жертвата. Защото разликата между Старият и Новият завет, това е само единствено кръвта на Йешуа, която прави единствено и само смяна на свещеничеството. На времето Израел е прокуден, прогонен и много пъти наказван от Бог, именно защото не е пазил съботите му, празниците му правилно и Божият закон. И това им дава развод между тях и между Бог Отец. Това отнема мира между тях и Бог Отец. И когато Йешуа идва, ако ние предположим, че Той идва да премахне Божият закон и Неговите заповеди на своят Отец, как тогава Той е лице на мир? Как тогава той е пътят, истината, живота, след като причината Израел да бъде прокуден и да бъде във вражда с Бога? И като цяло хората да бъдат във вражда с Бога, причината е бунт, непокорство, беззаконие. Кажете ми, как тогава нашият Йешуа, Месията, Спасителя, ще дойде и ще отмахне това, което всъщност е било причина, когато не пазят този закон, те да бъдат прокудени и да бъдат наказани. Не, той не дойде, за да премахне онова, което ни носи благословение, защото Бог казва в своето слово, че вършейки и пазейки Неговите инструкции и заповеди, ние сме благословени. Но не вършейки това, ние сме проклети и ставаме като Египет. С кръвта си Йешуа промени свещеничеството. Т.е. наредбите за очистване, за умиване и жертвоприношенията. Това е кръвта на Новият завет. Стар завет е начина за опрощение на греховете и начина за това как да бъдеш чист пред Бога. Като даваш различни приноси от хляб, като водиш различни жертви в храма, като показваш на Бог с материята колко много си му благодарен. Чрез идването на Йешуа това се прекратява, защото той изпълва жертвоприношенията като жертвата и като първосвещеника. Чрез него, чрез кръвта му, ние сме чисти, но избираме сами дали да останем такива или да продължаваме да се цапаме, след като не пазим Божиите заповеди. Моля ви да споделите това излъчване. И да не забравяте, че Бог очаква вие да дойдете пред Него като Израел и да живеете като Израел. И отново повтарям, това не е да се върнете в Стария завет на жертвоприношенията, но това е вие първо да се потрудите да осъзнаете кой е Израел. Това не е просто нацията в държавата Израел. Това не са просто скъпите ни брати и сестри евреи, срещу които казвате, че не приемат Месията за свой Бог. Не бързайте, има време и за тях. Частично закоравяване сполетя Израиля, докато се изпълни числото на езичниците. Не мразете евреите и не мразете израелтяните, защото вие се причинявате щета.
Вие трябва да сте Израел. Не мразете собствената си кръв, собственото си потекло и собствената си вяра. Защото спасението дойде от юдеите, каза Йешуа на самарянката в Йоан 4 глава. И да, той е лъвът от Юда. И да, той е израелтянин. И да, той се роди там, между Израел. Той е Израел и вярвайки в него, ти ставаш Израел. Но не просто като слагаш шалове на Израел, не просто като надуваш рог, без да знаеш дори кога се надува и защо. Стига с тези външни неща. Очистете сърцата си вътрешното блюдо, за да бъде всичко чисто. Потрудете се да осъзнаете кой е Израел, каква е библейската история и пророкуването от пророците за последните дни. Какво трябва да се случи с остатъка и събирането на този остатък на Израел. Ако искате да разберете много повече от това и да бъдете част от това, ако усещаш огън в сърцето си, че ти наистина си Израел и трябва да започнеш да живееш като Израел, потърси ме налично, с чист мотив обаче. Без цел за заяждане. Няма да ти отговоря, ако ти си човек, който иска да се заяжда с мен, защото аз нямам време за губене. Израел няма време за губене. Египет е онзи, който се вайка. Израел не. Потърси ме на лично съобщение с чист мотив. Мога да ти разкажа още много повече по това, защото с това се занимава нашето служение. Това е в случая мисията на живота ни. Като Бог започна от мен, аз го предадох на съпруга си, ние двамата на още хора и така вярваме напред ще се разраства. Ако искаш да разбереш много повече за това и да бъдеш част от тази велика последна мисия на това време, мащабна за събирането на остатъка на Израел, ела на 24 август 2024 година в България, град София, от 10:30 сутринта в конферентен център Възраждане. Ще бъдем там заедно. Конференция Месията. Очаквам ви. Очаквам ви. Потърсете ни налично, ако желаете да разберете повече за което и да било от нещата и разбира се, за да потвърдите и идването си там, в тази конференция, в която вярваме, централно ще присъства самият Месия. А идвайки с вход свободен, без да плащате, вие имате възможност да се приближите до неговия образ, да го усетите с сърцето си, душата си, да предадете живота си на него и да направите рестарт на вашият отминал в толкова болка и проблеми живот. Рестарт на едно ново начало, като един велик народ, като една велика нация, чието име е Израел. Шалом в сърцата ви!